Ало. Да. С главния Илиев ли говоря? Да. Може ли да ви питам няколко неща? Питай. Знаете ли, че ви викат джиджарката? Следващо. Искате ли да се бием на Тримончум? Утре, на обяд. Нещо съществено ще казваш ли ли... Бледни. Колко си висок? Интересува ли те? Да. За какво те интересува? Еми, интересно ми е. Ах,